Здравейте хора, аз съм PlayHard. Днес имам специално видео за вас. Ще отваряме 50 Cobblestone Collection на Case Clicker. Ако не знаете какво е Case Clicker, това е игра, която, да кажем, има кейсове на нея и е свързана с CSGO. Така че да, 50 Cobblestone Collection ще отваряме днес. Не са от най-ефтините, не са от най-скъпите и за това реших просто да направим видео на това. Да, и дано ми харесва. Та, ето сега ще отворим първия Cobblestone, който ще отворим. Така че да видим какво ще спадне. Dragon War. Втори! И точно до Dragon War, сериозно ли? Did anybody see that? Втори кейс, не се предаваме, 50 на брой са сувенир. Накрая на това видео ще направим и трейдъп за Dragon War, много ясно. Събрал съм итемите и очакваме success. Да? Та ще видим какво ще стане. Ето сега отваряме кой брой, но както виждаме нищо не се пада. Отваряме още един, така до 50. 50 са много, доста много. Чакай да видим, нещо може да се падне. Dragon War? Не. 6 сме отворили сега, така че да. Накрая на това видео ще направим и трейдъпа, което да се надявам, че се падне Dragon War. Аз вече имам един, всъщност, но е Battle Card и е $400. Не го дропва в Factory New много често, така че ще видим. USP, боже. Всъщност това USP доста му се дигна цената. Видях M4 Night. О, сувенир, да, нищо. Чалис. Доволни сме и на Чалис. Така. Разколт Савлов. За сега абсолютно нищо. 10 кейса сме напред. И абсолютно нищо не сте паднало, момчета и момичета, или само момчета, не знам. Опа, падна ми слушалките, нищо, това не е проблем. Да. Отварям още един. Surprise, motherfucker! What? Сувенир Dragon War? Как? Точно на нас това се случва в момента. Сувенир Dragon War. На тази игра доста често се виждат червени, така че не се очудвайте ако видите Охо, Hand Cannon. Motherfucking Hand Cannon. Да. Ако събереме 5 чалиса до края на видеото, ще направим хубав трейдъп. Така, ако сега спаднат няколко чалиса, ще е хубаво. Още един Rust Code. Боже мой. Да. О, Dragon War! Battle Scar! Още един Battle Scar Dragon War! Yes! Момчета! Yes! О! Fuck yes! Още един Dragon War. Night. Как можах да направя това? Още един Dragon War, но е Battle Scar пак. Което... Понеже... Добре, това е третия, предпоследен. Да се надявам, че... Fuck. Hand Cannon, please. Не, лагна шивания. Не, продадох единия. Защо го продадох? Добре, оставаме с един. Fuck it, you know. I don't give a shit what I get because I got a Dragon Lore. Сега правим трейдъпа, както виждате имаме един Dragon Lore вече. Така. 4 чалиса и 6 Hand Cannon. Fuck you. 4 чалиса и 6 Hand Cannon. Ще го задраскам, не искам да гледам. Моля те, падни Dragon War Factory New Condition за $1300. Иначе няма съм доволен. Да ви кажа честно, няма да съм. Ще нарисуваме и едно смайли фейс и един дик, както Аномали прави. Както пикае върху Dragon War. И 3-2-1 изхарчихме си парите. Видим какво ще падне. Какво? Трейднах.
Това няма никакъв смисъл. What? Та, момчета и момичета, ако не разбрахте какво стана, не знам дали се глична играта или не, но явно няма да получа Dragon War с 5 чалиса. Не, с 7 хандкана и 3 чалиса. Нещо се е бъгнало, не са го направили как трябва. И да, това беше провал. Един Dragon War и до там.